ви представяме поредният красавец от Heritage серията на BMW R90. Това е модификацията Urban GS. Тя иска да напомни за легендарния 80 GS от 80-те години. Затова е в този стил. Тук имате маншон, който загатва за някакъв офроуд и високия калник, наследен от легендарните GS модели. Въпреки това, този мотор изобщо не е препоръчителен да го изкарате на офроуд. Той просто така се изглежда. Докачването му е изключително твърдо, гумите са му шосейни, може да го оборудвате и с гуми с такива грайфери за кал, но пак няма да стане офроуд мотор. Акцента в тази машина е дизайна. Този брутален, класически, красив дизайн, в който просто може да се влюбите. Качеството на изпълнението, виждате хромирани детайли. Фарът отпред е от чисто стъкло. Не е пластмаса, не е имитация. Истинско, качествено, солидно стъкло. Мотор, който се задвижва от много могъщо сърце. Това е класическия 1200 кубиков двуцилиндров боксер на BMW. Той тук в случая с въздушно охлаждане, за което прави звука му много характерен, вибрациите много характерни, нагряването, както от едно време истинския мотоциклетизъм. И развива в този случай мощност от 110 конски сили. По-важното обаче в случая е, че нютон-метрите са 119. Това означава наистина много приятна, много сурова тяга. Мощта усещате на натуралната мощ. Истинския натурален мотоциклетизъм направо през масура идва в вените ви се влива. Такова удоволствие. Не е толкова рафиниран, колкото всички нови спортни машини на BMW, което е прекрасно, защото примерно като вкарате от трета на втора предавка и задната гума тръгва така малко, има го този момент на звероукротителност и просто тръпката е страхотна. Ауспуха Акрапович. Настроен е да бъде на горната граница, позволена от закона. Искате ли да разберете какво означава това? И вижте как се тресе и как се нагрява. Ето го извода за въздушното охлаждане. Ще е толкова натурален кеф. Трудно може да срещате в друга съвременна машина.